Джозеф Смит, той бил пророк на възстановяването. Като млад човек, като момче, той попитал, коя църква е истинска църква, какво да вярвам. Има толкова много църкви, които вярват в толкова много неща. Какво да вярвам аз? И той попитал, чрез молитва, на Бог, коя църква, какво да вярвам. И те се явили на него, и чрез него те възстановили истински църква пак на земята. Същата църква, като имало през времето на Исус, с пророци, с апостоли. И за това Джозеф Смит, той просто е първият пророк в нашето време. И чрез него църквата на Исус Христос била възстановена на земята в пълнотата си, като четем в Библията. Точно същата църква, като там.